В края на 90-те години, началото на милениума, чухме за една група в България, която е турска група, казва се Лачо Тайфа и е създадена от тогава младата звезда на кларинета в Турция Хюсню Сенлендреджи. И тази група е толкова влиятелна, стана толкова влиятелна на Балканите особено, повлия абсолютно всички хора, които се опитваха да правят някакво съчетание между рок, джаз, фюжън и етномузика, традиционна музика от техните страни. Лачо Тайфа правят турски традиционни песни и мелодии, които се съчетават с западен модерен звук. В България, разбира се, сватбарските групи още от 80-те години са правили вече такъв фюжън между българска народна музика, ромска музика, турска музика и рок, джаз и така нататък. Всъщност това е есенцията на сватбарския стил в България. Но някакси Лачо Тайфа тогава донесоха едно още по-западно влияние, едно още по-западно звучене на този фюжън, който повлия всички тогавашни музиканти, които бяха из Балканите, да свирят по-модернистично. Идеята на Хюсню е да събере няколко традиционни инструмента турски, като балама, канун и кларинет, разбира се, с модерна ритъм секция, барабани, бас, клавир и да направят този фюжън. Тогава
техният барабанист, който аз по-късно разбрах неговото име, аз мисля, че всъщност тази западна ритъм секция са американци или западноевропейци, но се оказа, че те са турски музиканти. Техният барабанист е прекрасният Волкан Юктем, който е един от най-известните, най-записваните, най-тачаните, най-професионалните барабанисти в Турция. Волкан е изсвирил страхотни неща в двата албума на Лачо Тайфа. За нещастие групата се разпада в последствие, тъй като Хюсню разбира, че западната публика специално търси някакси традиционен звук и той успява да постигне по-голям успех на международната сцена с своето таксим трио, което са всъщност традиционните инструменти, част от Лачо Тайфа. Но в ерата, която творят Лачо Тайфа, нещата, които изсвира Волкан, са изключително емблематични. Аз реших да запиша композицията Базалика от първия албум на групата и при цялото ми уважение към всичко, което е изсвирил Волкан, реших да интерпретирам тази композиция слагайки каквото знам и мога от българския сватбарски барабанен стил, който е уникален, изключително уникален стил в световен мащаб и позволява барабаните да съчетаят в себе си звука на няколко вида перкусии. На дърбуката, на тъпана. И това е нещо, което изключително много смятам, че заслужава внимание. Този стил заслужава много повече внимание и ще имате възможност да видите, доколкото на мен ми стигат възможностите, как всъщност този стил може да бъде съчетан с този вече направен фюжън от традиционна турска музика и западен джаз фюжън.